Още ли снимаш? Да, ма. Виж, имам Милава овца, която сега ще изпълни уникален танц. Танца на Лилавата овца. 2/4. Чакай, че не мога да фокусирам, така бързо се движи. Нер, моля. Нер. Ей, хванали са ме най-накрая. Не, накрая завършваш. Поклон. Поклон. Много беше сладко. Айде да възможно. Преди целувка. На овцата. Ох, какви сте ми лигли. Кой го казва? Лигоч номер 1. А, Гери, ти викаш